Здравейте хора, аз съм Иван. Здравейте хора, аз съм Венци. И това е следващия епизод На Minecraft. Survival! Така, виждаме, че нашата къща някой се е подиграл с нас и ни е гръмнал, Да. но Венци взе нещата, Венци ги е взел, да. Венци взе повече неща, гръмнали са ни кулата. Точно. И мислим да направим къща под земята. Така. Дай дърто, къде взе? Така, сега обаче ще си имаш ли крафтинг тейпове? Да, имам минимум. Трябва ми... О, чакайте първо, ще следваме. Отиваме за дърво малко, защото ние нямаме много. Еми, ще вземем това тук. Имам чикен. Дай ми крафтинг тейбъл. Дай ми крафтинг тейбъл. Окей, дай ми крафтинг тейбъл. Окей. Ето го е там, Къде? Тук в път. Добре. Това нека ще подиграл с нас и не е гръмнал всичко. Да! Дай дърто. Чакай се, да се направим. Точно ми дай дърто. Да се направим такова. Не, дай ми брадата и дърто. Брата си е за мене. Дърто ми дай на мене. Ще трябва да запълня дупката. Окей. Коя дупка? Не. Тук ще запълня. Аз малко може да слезем в това. В мината. Само първо. И са ни обрали ферми. Обрали ли са ни ферми? Не. Само едно с едно. Вземи малко. После ми държат че ни ладно. Така ще вземем дървото и ще се започнем някъде. Нали е вече? Окей. Аз по-окей. Знаеш какво викам днес? Не. На Георги, един наш приятел, вика пи. Не, изпи го направо. После изяж го направо. Той по-пил и по-ява. Пи, това къде му дава соч. Дай братата да изкарам всичко, дърво, че ми трябва. Аз па имам. Добре. Така, ако ще може да се отдалечим още повече от света. Ще отдалечим. И ще видим какво ще е под земята това да хода, да кажа. И няма да и трябват врати. Въртите да ги оставим? Да. Не, тук може под земята, така че. Не, тук заежи. Тук ще можем, никой няма да ни иди. Съвсем малко ще се отдалечим, ако искаш. Не, тук ще бъдем. Не, аз казвам, Венци. Тук... Айде обаче да слезме долу да има нещо. Има айден, айде да игра. Окей, ти имаш ли някакви кирки, бе? Имам. Чакай, аз си направя една кирка. Една неуденка. Така ще направя сега една кирка. Пак на много малко тия меча. Моя меч е в началото. Колко. Яко бързо сайден. И да хода вчера ходихме заедно, нали пич? Вчера ходихме заедно, не помниш. Къде? Тук в мината е. Вчера заедно, аз мисля, че не съм влизал. Типа. Седая. Ще видим клиповете от бум, как се дръмгават. Чакай, айде се вземе долу. Айде се вземе долу. Тук има... Знам, аз ще го убеда. Да. Сега леко тук, защото има шалава. Тук има шалава, нали? Да. Внимавай. Ето един период ще върнем на 11 вършина. Ето, да и покажа. Не, да не ви покажа. Двамата да снимаме. Едновременно. Как ще снимаме едновременно? Така ще качим две клипси. Ти тъп ли си, да. Не го айде да намерим. Това го изтрии от частта. Няма стрии. Не, айден, за мене. За мен. Чакай, бе. Аз ще го взема за мен. Най-вира каладървени камъни. Типа дървени камъни. Каладървени. Ети малко кабелство. Малко. Да. Окей. Ети малко вода. Тук ще го запълним. Не го запълвай, що няма да има светлина. Сега ще направим един безопасен път. И така, аз ще снимам четвъртия епизод. След този клип ще снимам четвъртия епизод. Трябва да снимаме заедно, бе. Да почвам ли? Кое? Нов клип. Не, бе, нов клип е един мой. Извинете, дами и господа, ама Венци не е наред, не знае
как стоят нещата и такива работи. Да. Още вчера И трябва да бех си... обясним. Да, и още вчера бех си... Дай малко камък, кое е. Аз имам пет. Изпътай камък, бе. О, там видях. Още една миличка. Но къде? Ето на това. Отивам да те убия. Видите. Дай малко камък, камък. Дай още много. Стоп. Ето. Ние се виждаме през един екран. Остави на мене заедно. Аз съм майнер. Остави за мен. Аз съм много добър. Тогава я ти пътува. Не бата бананчето. Буфлетата ми. Опа, там има... Венци, попраш. Там има обаче крипър. Давай shift. Ако има ход, да го застрелим. Да направим безопасен път. Не, бата, не знам. Не знаеш ли? Ето, така можем. Ето тук да направим един безопасен път. То нали сме пичове. И да, и днеска ще снимам четвъртия епизод. Тихо, Венци. Крипър. Само ако. Два крипъра. О, не. Убей ги. Бак. Взеха ми малко кръв. И ни взе. Ей! Ти за какво ме удари? Без. В лавата! Загубихме сега. Загуби ни всичко, майко мила! Най-то да Венци много зле. Стой сега да направя безопасен път да се тъпа при мене. Уже паднеш в лавата, бе. Какво да направя? Да взема новия екип и... Ела тук. Айде, телефон ще си. Аз ще влезна с нов герой, чуй. Идвай, бе. Я влез никакъв герой. Просто телепортни. Телепортни се. Това. Как? Да. По-бързо е. Айде, Венци. Добре. Загубих си мечти. Венци, загуби си. Ти, знаеш какво? Ти загуби айрон кирката и айрона. Да. Сега ако намериме нещо ценно... Диаманти! Къде? Тука! И още! Още не, крипър! Разкарай го, бе! Разкарай го тук! Дай. Знаеш какво, Венци? Аз ще го бия. Дай ми меч. Аз нямам, обаче сега ще направя... Не ме удари, бе! Я ще загубя всичко. Зомби е. Разкарай го бързо, защото ще загубя и аз всичко. Не! Защо? Не мога. Майко! Бягай, аз ще те спа. Айде по-бързо. Аз ги ударям също. Имаш ли меч? Не. Всъщност имам един, сега ще го изхъба. Сега ще го удара зомбата и ще го изхъба, казвам ти. Аз съм... Венци, умрях. Вземи ми нещата. Умирам. Бак напиши. Да напиша... Бак. Бате, ти какво правиш, бе? Не, бе. Ще умреш и ти ще загубиш всичко. Братата ще е по-яко. Той сега ще телепортна. Взимам айрон. Много неща. И умря. Сколко имаме бак? Така. Бак. И се връщаме до където ни опитва. Сега. Яко. И аз ще го направя. Ама теб ще наспам. Взимам много кирка за малко айрон. Ето тук. Ако намерих голд. Даймонта! Имаш ли кирка? Айрон. Нямам. Ще се развием тук малко. Знаеш какво? Ти нали ми вземеш нещата? Направи един крафтинг тейбъл, ще вземем... Готово? Къде си? Тук. Окей, намерихте. Нямаме камък. Така. Аз ще взема. Аз имам камък. Дай ми 8. 8. Не читам. Още. Дай 8 точно. И колко са? 9. Ще изпечем айдана и правя всичко. Дай, бързо. И ще вземем даймонта. Ти отиди при диамант. Ти отиди при диамант да ги наглеждай. Така да ви отгледате, че е в
Третия клип ние намираме Диаманти! Diamond. Аз сме на колко височина? Я да видя. На 14 височина сме има Diamond. 50. Не, също сме на 13. 13. На 13 Къде беше? височина. 12. Ти си на 12, аз на 13. Точно на 13 на мен. Нашия собствен рекорд. Открихме диаманти. Аз ще взема диамантите, чули? Аз ще ги взема. Аз Аз до сега не съм взимал. И аз. Ако ги вземеш, ще те изключвам от групата. Гледай го. Идвам при тебе да ми дадеш айрен кирка. Нямам дърво. Да. Ако не ми дадеш айрен кирка. Ето, сега ще направя. Ама даваше малко на мен диаманти. Добре, ние ще ги сложим в чест. Отивам при диамантите да ти подам. Не, сега не ги даваш. Чакай да отида при диамантите. Къде ти бе? Къде Той са насам бе. диамантите? Насам. На другата страна. И ще обера един диамант. Не, няма обираш нищо. Окей, дай ми кил. Ти ми я дай. Да. Мерси. Ракете, ти си ми... Ти си ми на късмет, казка. Дай сега аз да обера този. Такива още! Дай аз. Чакай, мръдни. Какво правиш, бе? Искам аз. Добре, ще вземеш последния, става ли? Да ми пусне много. Дай, ето последния. Окей, стой. Аз имам 11, а Венци ще има 1, т.е. 12 диаманта ще намерим само в третия епизод. 5 би. Това не е ли постижение? Diamond, да взема айдама. Вземи, Ще постижение. Да ти дам ли бутушки? Дай ми, защото ти нали направи за двамата. Не, моите ги изгуби. Аз съм да не казвам. Те не ми дай бутушки това. Защото теб ти трябва боня, ти по-бързо ще умреш, на мен не ми трябва. Къде си? Тук. И загубихме точовете. Там има голд. Ела, тук има голд. Окей. Чакай, стой. Тук да се развиваме. Тук, знаеш че? Тук не мога слагаме. Дай на мен. Това прави тук. Тук прави. Не, дай на мен. Чакай, ето ти кабелстон. Не, можем да поставяме. Не. Лудите. Тук що нека хареса лудите. Зато не мога. Дали мога чупиме нещо? Не. Голда няма как тогава го вземе. Гадост, кучета. Взех едно гол. Но само едно можеш. Другите не ги можеш. Вземаш ли ги, бе? Не, всички. Не мога. Да, аз ти казах. Търсим я там. Търсим я сам да вече. Дай ми още един да си направя дъмон меч. Не може да си направиш Diamond меч. Ние си правим мечове от Diamond. Диамант. Ще направим нещо яко. Имаш ли нещо, бе? Загубих enchanting table. Дай малко кабелстон, бе. Дай малко кабелстон. Нямам кобле. Има само. Тогава ми дай една кирка, ти имаш някаква кирка. Не, дай си ми молкова! Имаш някаква кирка? Не. Освен тази, нямаш ли никаква, бе? Имам една айронка. И една стонка. Стонки. Дай. Аз искам да печа айрона. Печи. Луди хода, ей. Айрон. Аз ще направя нещо за мен. Аз намерих още айрон. Аз ще направя нещо. Няма да правиш нищо, бе, ще го пазиме. Айрона? Да. И то ще направим нещо. Бате, свърши ни дълбоко. Нали сме сетнал хол? Ти можеш да изсетнеш тук хол. Аз мога да отида горе. И да взема дърво, аз стоим горе за дърво. Ние значи може да загубим тук. Не бе, бата се върх от началото. Аз съм горе. Бата се върх от началото. Къде? Ето. Така. Да, трябва ми да. Аз имам 40. Обаче на тук какво имаме?
Да, така е. Аз ще топа до тебе, когато закрия дух. Не се тъпа, аз съм точно за теб. Не си точно за мен. Добре, тук Аз съм отвън. Ясно. И ми трябва... О, ето брат. Бато, агва ми! Чипа куче ми. Безспорно това. Само ги двамата сме. Не знам. После търсиме къщата. Няма бъде тук. Там минаше изоставим, ще... Няма да изоставим. Ще изоставим. Всичките неща. И диамантите. Ама не Не са искаш в да него. закрием диамантите. Да, бе, ние ще ги вземем с нас, бе. Малумник. Аз ще стъпа до тебе, що загубиха. Окей, аре. По-бързо. Колко да си имам бъл. Тебе господи, мене го. Аре, по-бързо. Лагва. Я, айдам. Мърни, други ще отида в лавата. О, няма споко. Няма споко, добре. Ще на споко. Вземи го. Споко. Не. Взех го. Закри отпред. Взех го. Да не. Чакай. Това. Споко, тук. Къде е хубаво? Чакай, бе. Добре, айдано. Да спечел. Ай, бабе. Аз то бабе. Искаш аз да снимам един? Аз как да си поправя шкирките? Не. Дай ми една твоя стол. После ще да. Не да ти я поправя на максимум. Дай да ти я направя. Дай ти я направя на... Как ги правиш? Дай. Как? Давай. Кажи ми Ще как. ми погледнеш. С чердеската маса ли? Не. Дай да покажеш. Да. Кое ниво сме? 11. Аз съм на четвърто. Ето. Аз съм не. Бате, аре, земя, бе. Върни назад. Ето. Не, крайка вече. Това обаче първото не е. Няма да идваш. Ето на тук съм. И ти ще поправя. Ти коства 2 кирки. И? Уляля, кол. Ако тук има хекспи грайндър. Знаеш какво? Ето. Търсим още даймонд, искаш ли? Ще търсим още даймонд. Ще търсим още даймонд. Не ни трябва. Колко имаш? Аз имам 11. Да, ставам 12. Къде? О, даймонд съм читмент за мене. Я до кой е читмент съм? Даймонд. О, Енчантър. Да, защото ти го взе. Не съм. Ти го взе на чердеската маса. О, трябва ми вода. Какво ти вода? Много ми трябва вода да направим обсидиан. И една домачика да... Обсидан се казва. Да, не. Каси обсидан. О, ето. Успех. Бат 13 айдам, да направи ли нещо за мен? Не. Бате, аз съм... Нямам нито една броня. Я скоро направя, аз имам ли броня? Да. И къде я видя? Бутушките са... Но и толкова една броня направо се... Сега видим колко изки нас. Я ви. Аз на 11, мога Аз да... съм на 12. Аз не се търся диаманта, братле. Окей, ти отивай. Те да не знам. Да ти дам ли айван килката? Не, после ако намеря ще ти тъпа. Аз ти следя. Поглеждай на ляво. Окей. Как ма виде? Поне имаш късмет. Добре! А ти удай си, бе. Ще ме удараш. Не съм те ударил. А кой, да? Виж. Стига, бе. Намерих нещо. Я. Лава. Аре, мръдни, не мога. Затри ги. Ти си лопак.
Дай Не, бек. ти си глупа. Дай бек. И аз ти казвам да идваш, той идва. Тъпа. Батна, много трябва да ги събираме. Не дай бек, бе. Бек? Да. Не искам, ще се върна в лава. Нищо. Чакай, аз ще я покрия. Лавата. Стой, аз ще я покрия лавата. Бата, аз ще влезна с нов скин. Не влизай, бе. Толкова е! Абе, идиот, ще се изключа от канала. Гледай, не искаш да влезна с друг скин ли? Не. То? Айде, покри лавата. Окей. Дай бек. Немай. Не, дай бек. Бек. Алфабет. Защото ще е такова нещата. И след не. Изпам. Не, значи, приемам. А ти какво имаш да загуби, бе? Айде, чека. Колко е да загуби? Добре, ще ми даде диаманта. 13 тайна. Добре, ще ми даде диаманта, братле. 13 тайна. Сега ходи взимай още айрон. Бате, дай една каменна тилка. Чакай, сега ще ходя да пия. Аз нямам никаква тилка. Само едно дърво. Сега да те направя. Бата, ние нямаме дърво, така че. Да, верно, няма дърво. Аз ще имам за дърво. Да. Окей. Ще макар ли да го сеча? Да. Бат, за едно малко нещо ми се казваш. Искам да сменя скина? Не. Не. Бат, не може ли един път да бъда... О, знам един скин, къде съм се разбил. Аз знам, че не може. Аз знам, че... Аз знам, че няма да си смениш скиновете. Не, то скин е по-яко този. Да, не си смениш скиновете. Не си смениш скиновете. Окей, да почваме ли... Какво? Да почваме ли аз един? Ще ми даш. Не, знаеш какво е сега с нов шоу? Приключиме и ще отидем до някъде. И аз почвам клипчини. Братле, какво ще кажеш да се разкарам вече там, мина? Да намирам толкова диаманти и вече почти свърши. Знаеш какво с телепортна при теб? Чакай да си взема да си взема малко. И на мен ми трябва да съм гладен. И аз съм гладен. Пшеничка. Ти пшеничка. Да. Разкаш Анджело 6. Ти малко семенца. Не, дай ми храна. Аз да направя. Дай ми малко храна. Дай крафтинг. Нямам крафтинг. Дай ми храна. Чакай да взема малко. Аз стоя морковче. Не, бати, това е моето морковче. Аз ще го метна. Знаеш какво? Хара... Аз да започнем много сериал, друг сериал. Не. Аз ще имам един белък мист. Доста. Знаеш какво сега да речем повече? Аз да речем повече хората на ми... бред. Идваш ли? Да, чакай да те игнорирам, когато пишеш. Но ти тъпи си, бе. А как ще репостам при тебе? Мама! Тук хора сме пълни кукови. Какво бързо? Чакам. Следваме. Не те следвам. Ами! Ако имах домаслов, щех да те избия. Пръв поглед. Да те удари ли да си по-напред? Не. На мен не ми зареждат чънковете. Що бе? Не знам, не са ми зареди изкапайте чънкове. Едно брат взява. Аз не те виждам под тебе. Ти къде си? Некъде. На планината. Ще съм над планина. Ето. Къде си? Видях се. Преси си над планината, да без цяла планина от диаманти. Да сме богати, нали? Да. Само където диамантите не се намират на такава висока височина. Аз съм гледал в един мод. Знаеш къде са мери диаманти? Къде? Не помня над планината. Аз ще сложи да си го преди клипа.
Сложили са това преди клип. За малко да скоча с крафтинга. Да. Аз съм пакут. Аз съм спидъл. Майко, Лила. Тук, айде да живеем тук. тук долу. О, да, има къща. Аз качам. Ти оти си, бе. Но умрях. Как не умря? Ето, Ясно, бе. много сърца си. Не знам. Много малко. Къде е къща, бе? Много. Това е... Там горе. Аз съм тук. Дано да е къща. Да, бак много голяма къща. Виж къде излизам. Виж къде излизам, Чакай. Виж. Тук излизам. Ето за теб. Ела, бе. Дай малко. Ела да видим другата част на къща. Поне да и аз да снимам един път. Айде за това. Да е толкова. Искаш? Сега съм малко да го приключвам. Окей, аз ще търскам. Умрях. Окей. Що си изключил чата? Не съм, бе. What? Виж къде се бакна. What? Това минус съм. О, пич. Аз намерих един готин етаж. Ама пич, виж. Какво има тук? Пич, виж кой има тук. О, не! Скелетон! Скелет. Стой си там, бе, скелетче. Той иска стреля по О, мен. да, бейби. Крафтинг. О, Венци! Нямам да. Бъдеш ще умре, бе! Венци, аре, бе! Отдръпни се назад. Кога ще направя така? Дай! Не! Не! Приеми бързо! Бак, пиши бак. При мен ще стане. Да. Де. Ще да Ако върши. скета още там. Там. Дай му. Дай! Моя. Още един. Взехме ги. Още не сме загубили Аз съм да сей. хора, супер. Виж откъде Така тук намериш нещо яко. Откъде хом. Някакво изобретение. Виж откъде хом. Да. Това като се бекнах ми да, ще дойде. О, тук има чест. Има нещо. Тук има обсидиан. О, тук има неща. Взимай. Не се готино обаче. Тук хум. Казвам. Не, бе, стой. Оме. Идваш ли при мен? Не? Казахме нещата. Да са бутушките. О, това равин. Виж колко голям е равина. Чакай, тук има Виж нещо. мене, бе. Да. Тук можем да открием всичко. Чакай, че хълцам хора. Ох. Ела при мен, а? Ох, чакай да стъпа. Бързо го пиши. И така хора, това ще бъде от този... Да съм при тебе. Така хора, това ще бъде от този епизод. Вие не забравяйте да се абонирате, харесайте клипа, коментирайте.